Лавазова. Водещата на преди обед по BTV Десислава Стоянова спечели приза БГ модна икона за 2022 в категория телевизия. На церемонията по повод 13-то връчване на наградите на Академия за мода бяха раздадени отличия в общо 6 категории. Аз винаги съм била изключително фокусирана в съдържанието и в смисъла на нещата, но формата е не по-малко важна. Понякога това как казваш нещо е по-важно дори от това, става по-важно дори от това какво точно казваш. По същия начин е и с нас хората. Съчетаването на тези неща не винаги е лесно, но съвсем не е неизпълнимо. Смятаме, че с тези награди, БГ модна икона, ние даваме пример на новите генерации за това колко е важно да бъдат в хармония професионалния успех и стила, визуалната култура и имиджа, репутацията и, разбира се, добрите дела.